Добре дошли в Скочи или умри. Първи епизод. Смъртта в очите. Аз се казвам Фениксът. Аз се казвам Тъмната сянка. Аз съм Пепелянката. Сега ще правим смърт до съдбата. Смърт до дъно. Така, първи скача Пепелянката, люлее Фениксът, на тенис, давай люлей сега, да видим смъртта в очите. Се казва смъртта в очите. Първият скок се казва смърт до дъно. Обърни се бащичка. Така, сега на 3 скочи Пепелянката. И така скачай! Голям! За какво скочиш ти? Това е една моя работа, която винаги съм обичал. И правя скокове, защото репутацията ми харесва. Скачам от 4 годишен и харесва ми. Млади зрители, това е за Скочи или умри! Ето си микрофона на Феникс. И сега, пауза, след малко ще има нова серия. Добре дошли в Скочи или умри. Втори епизод, бездъмната яма. Аз се казвам Фениксът. Аз се казвам Лева! Тъмната сянка. Аз съм Пепелянката. Сега. Наредете се. Така. В този епизод идеята ни е за порастването, но благодаря. По-добре е да снимаме към нашите скачачи. Сега. Бездъмната яма. Здрасти, дай път за пак ти гледам. Как ти казваш? Или умри. Снимах се нашия Феникс. Но сега неговите скокове. И не съм Феникс. Вярно, то на Пепелянка. Това беше добър скок, но в другите епизоди ще са по-добри, така че. Добре, да ви хареса. До скоро. Ще се видим в третия епизод.